mogła zwadutka. Prawą ci dwie lekcyczki, purwu i dobrodzicznie na dwa sybitki. Kolku od was ima predstawa, što je tuj globalen brand. Kto si predstavite, kto vi kaže globalen brand? Coca-Cola. Coca-Cola, dobre, čudesno, Coca-Cola, Nestle, kako štete. Dobre. Всеки един от нас ползва глобални брандове. И той обикновено го ползва всеки ден тези глобални брандове. Как точно? Един елементарен пример. Започнете от пастата, която ползвате. Примерно тя ще бъде Colgate. Глобален бранд. Следващия момент. Колата, която ползвате. Телефоните. Всичко това са глобални брандове, които ни се обикалят. Следващия момент. Колко важно е за нас тези глобални брандове да бъдат добри и как те точно ни повлияват? Да пробваме да отговорим на този въпрос. Дайте да почнем с това, с тежките академични дефиниции. Искате ли? Не. Добре. Щом да искате с тежките академични дефиниции, добре. Само да кажем, че темата за глобалните брандове обикновено се асоциира с равнище на конкурентоспособност на нацията, пример. Тя се интерпретира по някакъв начин и с възможност за движение на капитали и така нататък. Почна да ви отричавам, нали? Предполагам, че да. Може да развиваме още макро- и микроекономически постановки, колкото искате. Не е това идеята. Идеята е да си представите как те ви влияят всеки ден тези глобални брандове. На мен, на вас. И защо, какво точно правят компаниите, да може те да ни повлияят като потребители на техните услуги. Всеки от вас да си представи един глобален бранд сега, който ползва. И си мислете за него. Докато аз ви говоря, вие си мислете за него. Примерно, Facebook. Колко от вас имат Facebook аккаунт? Мога ли да ви помоля да дигнете ръка? Принципно, да. Всички почти. Много малко изключение. Добре. Глобален бранд ли е Facebook според вас? Така. Ако отворите един кош класации за глобални брандове, ще видите, че за 2018-та отгоре е един от най-ценените, най-високо оценяваните глобални брандове. Как се е получило така? На Facebook да стане глобален бранд. Идеята е била проста. Нуждата на индивида да комуникира. Това е първоначалната идея за създаване на Facebook, нали? Повече потребители се регистрират, става по-прекрасно. И изведнъж ние, гадовете, специалистите по маркетинг, започваме да налазваме там това, което колегата Дуни преди малко говори. И по този начин ние допринасяме за стойността на бранда, за да се качи по тези класации. От друга страна, това каза нещо много вярно. Вие сте продукт. Да. Защото, ако си спомняте, Facebook пише отдолу безплатно и винаги ще бъде. Нали? Ето ви от това, което той каза за облачните услуги и за продукта, който сте вие. Там ние търсим комуникация с потребителите. И много често се получава така, че всички ние, включително и аз, който съм смея да твърдя до известна степен наясно в тия процеси, падаме в тези добре заложени кампании. Добре. Хубаво, оставете брандовете на страна. Искам да ви разкажа една история. Аз имам куче. Немска овчарка, огромно черно куче, страхотно. И изведнъж кучето се разболява тия дни. Точно при няколко дни. Налага един куп пари и така нататък. Кучето ще ослепее или ако няма операция или ще умее. Тъжна работа, всички вкъщи реват, включително и аз, защото ние сме свикнали с кучето. Така. Платихме операцията, всичко точно, кучето се ослепя. Кофти. Не си представяте как животното се блъска в стените. Оставете историята за кучето, малко ще се върнем на нея. Така. Накарах ли ви да се почувствате по някакъв начин гадно? Да се чувствате на кучето. Добре. Така. Ако се върнем пак към нашите любими глобални брандове, специалистите по маркетинг използват нещо много просто. То взете от психологията, то е интердисциплинарно, ако щете, както искате, така го наречете. Те използват милиони средства и начини, и тулове, и какво си искате, за да може да ви привлечат вниманието. В крайна сметка, това е един прост пример с три елементарни подхода от психологията.
Selective attention, retention, distortion. Това са три когнитивни процеса, които няма как да избягнем от тях. Всеки един от нас в един прекрасен момент изпитва тези неща. На съзнателно, на подсъзнателно равнище, не спорим тук, нали? За решението дали ще купите даден бранд. Какво означава това? Тунио пак много лесно свърши част от моята работа, да ми каже част от нещата и затова казваме направо. Ако имате, представете си, че вие обръщате ли внимание на всички реклами, които са покрай вас? Не, защото имате selective attention. Тоест, вие селектирате информацията, за която всъщност ви е необходима на вас и представлява интерес. Така, да ви разкажа един прост пример. Говоря си аз с един мой познат. И какво установяваме? Установяваме, казваме, на Бош нещата са разкошни, вижте каква хубава рекламна кампания се направи. В един момент той казва, да, този електроуред домакински е много добър. И аз ви гледам така. Защо? Защото аз имах предвид всъщност това, което имах бях видял. На него материали, защото е многодомец, материалът домакински електроуред. Ето ли го с Electric Attention. Той е. Хората са си извършили добре работата, са грабнали определеното внимание. Иначе не можем всичката информация, ще удем просто по обръщане внимание на всичката информация. След това, представете си, тук сигурно има Apple фенове. Да речем, другата половина са Samsung фенове. Така. Това е нещо, което много често се експлоатира от специалистите по маркетинг. Това е склонността на индивида да обръща внимание и да запомня положителни черти на един бранд, който той, на който е фен, и да забравя положителни черти на конкурентни брандове. Не казвам да помни лоши, а да забравя. Ако ви попитам в този момент, примерно, Apple феновете, защо е по-добър Apple, вие ще кажете, той е по-функционален, по-интуитивен, по-така, ще изредите. Имам един познат пак, който казва, ние феновете на Apple трябва да се пазим от такива зловредни влияния, като Microsoft. Цитирам, дословно. В този момент казваме и последното нещо, което е attention, retention, distortion. Третото нещо, което нас ни вълнува като специалист по маркетинг, аз казвам една много малка част от маркетинга, но нещата са комплексни. Третото нещо, което нас ни вълнува, фактически е това как вие и аз, включително това число, интерпретираме информацията. Ако сега погледа нагоре и ви кажа, че този таван е черен, аз ще намеря 100 аргумента да се подкрепят тезата. Светлината ще ми пада на криво, не знам си какво. Това е моето вярване, моето схващане. Ако брандът ви е убедил да хванете, да защитите него, то вие вече сте амбасадър. То вие сте посланник на бранда. Мислите ли си на това време, като говоря за вашите брандове? Сутричната паста за зъби, колата, какво беше там телефона. Така, по същия начин, текът и много други процеси в мозъка на човек, това е известно. Но идеята тук е, че с тази малка пръста от маркетинга си демонстрирам как се работи. Защото после почваме да таргетираме, да позиционираме, не знам си какво. Надявам се, че позициониране го разбирате не като продуктово позициониране има в предаването, а това къде точно е бранда във вашата глава спрямо конкурентни брандове. Тоест, дали си по-високо в съзнанието ви, дали си по-ниско. Това позициониране е много важно от гледна точка на това колко сте склонни вие да платите за дадения продукт. Глобалните брандове са изключително добри в нещо. Да ви продадат нещо, говоря грубо, да ви продадат нещо по-скъпо, отколкото то действително е. Защото вие плащате премиум за бранд. Другия път, като пазарувате, се замислете за това. Замислете се и за точките на продажба. Дали глобалния бранд в голямата верига стои точно на равнището на зрението ви, за да си купите точно него, а националният продукт е малко по-надолу, примерно, защото не мога да си го позволи националният производител. Тук спирам да не влезе на някакъв конфликт. Така. Следващия момент казваме, добре, 21 век вече тия традиционните неща вършат някои от 70-те години на миналия век, вършат неща, вършат работа, но всъщност не е чак до там. Специалистите по маркетинг 21 век, когато искат да създадат глобални брандове, са стигнали до едно просто нещо. Че хората искат да чуят история. История, която да стои зад бранда. Добра история.
разказ. Спомните ли си, ако има фенове на Game of Thrones, Brandon the Broken, как го избраха? Как го избраха? Заради историята, която стои зад него. Заради колективната памет. Следващия момент. Окей. Историите са това, което продават глобалните бранди от 21 век, това не спомня. Аз ви казах една история с кучета. Помните ли? Така. Всъщност ви излагах. Аз нямам куче. Аз нямам куче. Нито е голямо, нито е черно куче. Аз имам бяла персийска котка. Единственото, което е вярно от цялата история, е всъщност, че котката действително имаш операция. Но аз ви продавах тази история, нали? Вие се почувствахте по определен начин, когато почна да ви разказвам. Като нямах идея, че ще ви разкажа тази история в интерес на истината, като ви видях Target Audience, прецених, че това е подходящия начин да подходя към вас, да ви раздвижа малко. Защото някакси много ви бяхте позаспали. Следващия момент. Историите са тези продукти, които продавате. Но гледайте историите да са верни. Говоря от гледна точка на компанията случай. Защото вие сега останахте разочаровани от това, че аз ви злъча, че нямам куче, нали? И че цялата история е била fake news. Да. И по същия начин са били разочаровани потребителите на Volkswagen в Щатите, след скандала. По същия начин са били разочаровани и потребителите на KitKat, когато са открили Greenpeace, когато са открили, че всъщност палмовото масло, което се използва за производство на KitKat, се добива от един хабитат и се унищожава хабитата на един много рядък вид маймуни. Тогава имаше огромни протести в социални мрежи. Така, историята ви продава, но историята трябва да бъде и с умерена регулация. Да не би случайно глобалните брандове да се позволят повече, отколкото е в техните правомощия. Затова има маркетингови регулации и маркетингова политика. Следващия момент. Това ми беше основната идея на днешната среща с вас. Да ви накарам да мислите критично, съвсем тенденциозно ви разказах историята в момента, като примерче. Да мислите критично, когато отивате да преценяте бранда. Сега, не си мислете, че аз не изпадам в такива ситуации, в които виждам как добре е комуникирана историята. Тогава обикновено подкрепям бранда и казвам, много добре са се свършили работата, аз ще купя това, защото специалистите по маркетинга са се свършили добре работата. Но вие като хора, които сте потребители, замислете се следващия път, като влезнете в магазина, дали ще изберете глобалния бранд и как той ви влияе на кущата на трите елементарни процеса. Как са ви повлияли, до каква степен са ви повлияли и за добро ли е това повлияване, като не споря дали е за добро или за лошо, сигурно е хубаво. В повечето случаи е добре. Как са ви повлияли, защо са ви повлияли и до каква степен вие можете да елиминирате това влияние. Благодаря ви за вниманието.